Здравейте, аз съм Шаро Хекс и в днешното видео ще разгледам абсолютно всички артове, които получих вчера на фен срещата. Разделил съм ги на няколко раздела, така че да ми е по-лесно. Имам пликове, които са запечатани и нямам идея какво има вътре. Имам много картинки, тук имам и скролчета, които ще разгръщам. Тук имам други, които са малко по-различни и не мога да ги впиша никъде, така че ще бъде доста интересно. Понеже артовете са толкова много, а имаше хора, които ми даваха своите артове в чанти, за което съм много благодарен, понеже по този начин ме улесниха, така можех да сложа и други артове в тези чанти и да успея успешно да ги прибера. Но след като ги извадих от чантите, естествено малко се разбъркаха, но не мисля, че това представлява някакъв проблем, понеже абсолютно всички ще бъдат показани. Сега смятам да започна с тези, които не са опаковани и са ей така, а именно това е една ръчичка, направена от пластелин за 3 години пакта. След което имаме едно много яко донапренено сладолетче, което вчера качих на стори в Инстаграм. Ако не си ме последвал в Инстаграм, го направи. И ако си бил на фен срещата, ми изпрати своята снимка там и тя ще бъде качена в следващото видео. Следващото нещо е ето тази фигура на крал, която е от шах. И на нея пише, щото си крал, ти давам крал. Лов за теб, мен, има отдолу сърчица. Много яко. Имаме едно плюшено меченце, което мога да го представлявам като педобер в клиповете. Имаме дъвка. Благодаря за тази дъвка. Едно фул мастерче, което е в синьо. И накрая завършваме с ето тази кутийка, в която какво има? Охо, тук имаме герданче. Нека го извадя. Ето така. Ето го и него. Изглежда готино. А на кутийката пък имаме сърчице. Лов и за теб. Последното нещо от тази категория е ето този ключодържател на Coca-Cola, на който пише сподели Coca-Cola с звездата. И така, приключихме с тази категория. Сега ще отворя една кутийка, на която пише задължително в клип. Така, нека я отворя и да видим какво имаме вътре. Имаме дълго писмо и освен това имаме бомбонки тик-так. Не е писмо, а е написано от кое? От Никол Мачорска, която е написала много си як, забавен, снимай повече на педото. И отпред имаме логото на канала ми. Следващото тайнствено нещо е ето това, което представлява 3 в 1. Един огромен плик, един скрол и някаква кутийка. Нека я отворим. Така, доста добре е запечатана и насякъде е налепено стиксо. Ето така. Хоп. Ами, понеже аз обичам да отварям кутийки, първо ще отворя кутийката. Ето така. Добре, че е с хартиено тиксо, че да мога да го скъсам по-лесно. И вътре, още сега виждам логото на канала ми. И имаме ментови бомбонки. Имаме и пластелинче с логото ми. Доста яко е направено. Ето го и него, виждате отстрани и шиповете, които са по принципи на логото ми. След което имаме писмо. Така. Ако не можеш да го прочетеш, за най-любимия ми ютубър, продължавай в същия дух, много ме кефиш. Ще ми покажеш ли фен-арта в ютуб канала ти и малко почерпка. Благодаря ти, Данаиле. Много лов за теб. Освен това, тук също има логото на канала ми върху кутийката. Нека видим сега и скролът. Еха, тук имаме огромно лого отдолу с педо и отстрани пише лов и отгоре Shadow Hex. Лов и за теб, мен, много ме кефи този арт. И остана тайственият плик, в който има адски много неща. Олеле, мале. Тук има сърчица и... На тези сърчица пише обичам те, обичам те, още веднъж, точно 6 са, ако някъде не се е изгубил едно, опа, 7, ого, тук имаме 8, аз така мога да си направя цяло кръг, че чакайте да ги наредя. Вижте, направих си детелинка от сърчица. Еха, тук имаме адски много за четене и... What? Е, това е изключително яко. Пише The Pact, най-готиният ютубър, лов за мен, има фри хък от педото, а отзад на гърба
имаме също някакво писмо, което е доста дълго и сега искам да ви го прочита. Ето, че дойде време за моя фенарт. Бих те помолила да четеш писмото на видеоклип. Точно това правя. Толкова много мислех артовете на класът ми, че въобще забравих за моя. Тук идва и малко по-личната част. Никога не съм се съмнявала, че ще успееш в YouTube. Може би започнах да те следя заради загубата на майка ми през 2014 година. Оу, тъжно. От тогава насам доста неща се промениха. Едно от тях е, че започнах да те следя. Всички ме знаят като аутсайдерът, който гледа някакви там в YouTube. Истината е, че за мен тубата значи много повече и съм сигурна, че и ти ще го разбереш. Знам, че мога да го споделя с теб. Знам го, защото го почувствах още от една година пакта. Между другото, аз се казвам Румелина Калчева, на 11 години съм и съм от Стара Загора. Бих се зарадвала, ако минаваш през Стара Загора, да се обадиш за една малка фен среща. Отдолу е написан телефона и пише звънни моля. А на гърба на бележката пише лов за теб. Лов и за теб, артът ти е изключително готин, благодаря ти адски много. А тук имаме още едно дълго писмо. Здравей, Васе! Не знам как да започна, затова ще карам направо. Този огромен плик с артове е от нашия клас. Всички толкова много сме се старали, въпреки че някои от тях са на лист от тетрадка. За жалост не можем да дойдем в класът ни, от доста далечен град сме. Харесваме това, което правиш, искаме да ти пожелаем здраве, щастие и 1 милион абоната в тубата. Продължавай все така! Благодаря! А сега и малко инфо. Участниците във всичко това са общо 15, има и почерци, които сигурно няма да можеш да прочетеш. Имената са написани на самите артове, няма как да не минем и без телефонни номера. Също така и мазни реклами на канали и кринж писма като това. Напротив, супер готино е. Поздрави от Стара Загора от мен и класа ми, за теб и Габи. Послепис. Сори за грознописа. Това ако е грознопис, не знам. Аз пиша толкова грозно, че това е... прекрасно спрямо моето. О, боже, следващото нещо е толкова яко, просто без коментар от Ивка, която ми е направила логото на картонче. Това естествено тук мога да го дръпна лище, понеже е на кламер. И е направено изключително готино. След което имаме лищета с разни неща и пише малки, но сладки и от сърце. От Тео за Shadowhex, който ми е нарисувал логото. Така. След което той ми е написал: Shadow, много ти харесвам клиповете и им дам лайк, продължавай все така в YouTube. Също и аз съм ти абонат. Аз в YouTube съм AwakeDXBG и снимката на канала е на Роналдо. От твоя фен Теодор. След което имаме малко странно залепено писмо и отдолу пише: Здрасти, Васи, ти си ми един от любимите ютубери, надявам се да ти хареса моята изненада. Знам, че не е кой знае какво, но се старах много да го направя, само че ми мръзна да пиша, за това ай чао. Лов за теб. И добавя някакъв ефект на червено. След което дойма телефон и лайк and subscribe. А отзад имаме педо на свобода. Аз съм дебело педо. Ето го и дебелото педо. Следва от Митко, който ми е нарисувал отново логото. И отдолу е написал Shadow the Best. Освен това той ми е написал и писмо, на което пише: Задърва се, пожелавам ти късмет за напред и дано да стигнеш 1 милион абоната. Прави повече клипове на GTA 5 и отново лайк и subscribe за теб. Преминаваме към Боби, който естествено също ми е направил логото отпред на своето писмо. И нека видим какво ми е написал той. Shadow, много ми харесват клиповете, особено на Pedobear и на Dying Light. Унирал съм се за теб на клиповете и още едно нещо. Продължавай все така от Боби. Преминаваме към Георги, който естествено не е пропуснал и той да направи моето лого. Неговото писмо към мен е: много ти харесвам клиповете, продължавай така. Винаги ти давам лайк и съм се абонирал от твоя фен Георги. Shadow the best. Мерси, брат. Преминаваме към едно от последните лищета от Криси. Пише за Shadowhex: много ти харесвам клиповете, продължавай все така напред. След което имаме от Зори с направено лого и отзад пише лов за теб. Накрая имаме за Shadowhex, без да е написано от кое. Пише от Мони за Shadowhex: продължавай да правиш такива интересни клипове, може ли да ми покажеш фенарта в YouTube? Естествено, че мога. Ето го, малкото арче отзад. И с това, хора, приключваме с тази тетрадка от артове, която буквално почти тетрадка, защото има адски много писма в нея. След което имаме ето това на педо и сега ще видим какво пишем.
от Златомир 4 Б клас. Моят канал в YouTube е Камикадзе БГ. Написал е черно педо, понеже той го бъди в черно. Love за Shadow Hex, my best YouTube. Благодаря ти, Зарта. А сега продължаваме към следващото, което е доста интересно. За най-любимия ми ютубър, чакайте сега да ви го покажа. Ето го. Тук имаме сърчице, което се разгръща, след което имаме и ето това, което се вдига и може да видите педо отдолу. А на сърчицето пише I love you my YouTuber forever, finish line bitches. Имаме арт от Злати и Валю, пише Love за теб, ето боярта, много е готин. Тези неща, както и големия арт, са от Мери, момичето, което се постара най-много за всичко. Тя е направила един изключително готин фен арт, понеже освен логото има едни изключителни данни, които може би друг не е написал в арта си. Пише GTA 5, отдолу има рожден ден, написала ми рождената дата. Имен ден, също я е написала. Love за теб, FIFA 18, Hello Neighbor, нарисувала е педо, написала ми е зодията и пише любим цвят червен. Тези всичките данни са вярни, така че това е нещо изключително. Благодаря ти адски много. След което от нея също имаме картичка, която сега ще отворя и ще прочета. В нея пише здравей, аз съм Мери, обичам да те гледам, много искам някой ден да те гушна, да ми дадеш автограф и да си го сложа в стаята. Много те харесвам от Мери за Васето, Shadowhex с любов. И отдолу има телефонният номер. Благодаря ти за всичко, справила си се чудесно, артовете са наистина впечатляващи, освен това огромни благодарности и към класа ти. Хора, батерията падна на апарата, но сега продължаваме. Тъкмо бяхме стигнали до ето това, на което има спинер. Това е първият спинер, който аз имам, понеже не съм се закупувал, плюс че до сега никой не ми е подарявал, тъй че това ще остане в историята. Пише за Васето, Васенце, велик си баци, пожелавам ти милиарди абонати. Това няма как да стане, но благодаря все пак, много късмет, щастие и любов, продължава и все така. Благодаря ти! Освен това тук има педобер, има сърце, в което има джойстик, има залепени 10, 20 и 50 стотинки, нямам идея защо. И това е от Алексчето, благодаря ти много, пич! След което имаме картичка, на която пише Never Stop Dreaming, тя е от Летисия от град Казанлък за Shadowhex. Благодаря ти много. Между другото, тази картичка беше в една от чантите, но както знаете, аз разбърках всичко, понеже нямаше как да ги събера, тъй че това не е единственият подарък от нея. След което имаме залепена турбичка, на която пише Shadow Летиси ми най-любимия ютубър от Стас 8G клас град Варна. Така, нека я отворим. Хоп! И о май гад! Вътре имаме Лего фигурка! Супер! Охо, тук имаме едно дълго пожелание и пише, моля те, покажи го на клип. Естествено, абсолютно всичко ще бъде показано, но за жалост няма да успея да го направя в един клип, понеже са твърде много. Моля те, започни да снимаш на Clash Royale и завърши поредицата на GOTA 4, коя е тази игра, нямам идея. Фигурката е Електроцизард, нямам идея кой е този. Моля те, направи фен среща в град Варна. За жалост това за момента е невъзможно, понеже имам планове за близкото бъдеще и няма да има как да направя фен среща където и да било. След което имаме една китайска бисквитка или по-скоро портокалов пай. Това е единственото, което пише на английски. Абсолютно всичко останало е на китайски и абсолютно нищо не разбирам. Това бяха малко по-странните артове, а сега искам да отворя няколко плика, или по-скоро всичките пликове, защото най-обичам да отварям мистериозни неща от Валерий Стоянов. Нека видим. О, изпадна бомбонка! Супер! Както гледам, тук май има бомбонки. Нека отворим всичко. Така, да, има бомбонки, плюс изпаднаха 50 стотинки. И има друга кафе бомбонка, тези съм ял. И това е съдържанието на този плик. Оу, чакайте, изпуснах една дъвка. Това ми е втората дъвка. Следва едно доста интересно нещо. Ето този бомбон. Това не е бомбон, но така е просто запечатано. И ми беше адски интересно какво има вътре. Та, нека го отворим и видим. Изглежда, че е нещо плюшено или от този род. Така. И точно така. Това е емоджи! Другото, което мога да намеря вътре, е ето тази глава на педо! Продължаваме с пликовете, като следващият е от Зори. Така, нека го отворим, изключително лесно се отваря, супер.
Така, какво можем да открием тук? Ти си най-якия ютубър. Пожелавам да стигнеш милиони абонати. Благодаря ти адски много. Отзад имаме един голям хик за моите хикчета в името. И имаме още нещо в това писмо. Това са картички, на които отзад има календарчета. Охо, тук имаме един по-голям плик, в който има нещо и както гледам, май пак са някакви стотинки. Нека отворим. Опа, ето се скъса. Първото нещо, което откривам в този плик е карта на Юги. Интересна карта. Пише карта Капан, спира атаката на едно от противниковите чудовища и взима кръв на противника равна на атакуващи точки на чудовището. Така оставяме на страна. Нека видим какво друго имаме тук. Оу, карта Котка. Шотландска клепоуха 67-144. Това е някаква карта от игра явно. Друго, което мога да намеря тук е късче Дунапрен, розово. Нямам идея защо е сложено. Капачки от Кока-кола, които печелят ключодържател и 500 мл Кока-кола. Другото, което мога да намеря вътре е ваучер за големи картофки в KFC и имаме още едно ваучерче за две мохитота. Така, и да, както усетих, имаме 5 и още 10 стотинки. Последното нещо в този плик е ето този фенарт, на който отново имаме педо. Така като гледам, педото е най-срещано във всичките писма. Има логото на пакта, пише: Здрасти, Шадоле, много готини и страхотни видеа. Сигурен съм, че ще стигнеш 1 милион абоната, но научи китайски и ще постигнеш това. Оле-ле, ама той китайски е труден, така че няма да бъде никак лесно. Продължаваме с следващото писмо, на което на гърба пише да стигнеш 8000000000000000000 абонати и не спирай да качваш яки клипове. Така като гледам обаче, толкова хора няма на света, но няма значение. Нека отворим пликът и да видим какво имаме вътре. О, тук имаме нещо като мини скетч, който сега ще ви го прочета. Знаеш ли какво е 14 юли? Не! 3 години пакта! Да направим купон! След което продължаваме на следващия трет, на който пише Айде! И е написано 3 часа по-късно как има парти. После пък има 2000 години по-късно и пише: Знаеш ли какво е 15 юли? Да! 2003 години пакта! Уоу! До тогава обаче всичките членове от сегашният пак ще са мъртви, за жалост. Продължаваме с следващият плик, който обаче е запечатан малко по-странничко. И така, след дълги минути отваряне, най-накрая успях да го отворя. Ето какво представлява. И на него пише: От Райан за Shadow. Shadow, не спирай да снимаш на The Forest Minecraft, също любимата ми игра е Detroit Become Human. Пожелавам ти да достигнеш 100 милиарда абонати. Лов за теб, мен, ти си ми любимия ютубър. Лови за теб, мен, а сега продължаваме нататък с следващото писмо, което е от Митко. От него също имаме писмо, което обаче е доста дълго и сега ще прочетем. Здравей, Васил Shadowhex. Ти си най-добрия и готин ютубър на света. Всеки ден гледам най-малко по 2 часа, а през събота и неделя най-малко по 4 часа. Винаги гледам GTA 5 онлайн, от 2 години те гледам. Един мой приятел ми предложи да гледам твоите клипове. Това писмо ти го дава моят приятел, който много му благодаря за това. Днес 9.06.2018 година го помолих да ми вземе автограф и снимка от теб. Пожелавам ти много успехи и най-вече в игрите да си на първо място и да побеждаваш монстъра. Лов за теб! Мерси, бро! Лов и за теб! Имаме финални 2 плика. Така, нека отворим този. Отпред пише за Shadowhex. Така. Охо, тук ми мирише на доста готин фенарт. Точно така, имаме GTA 5, имаме Hero Neighbor и педото, а по средата моето лого. Нека прочетем и писмото. Здрасти, Shadow! Аз съм ти голям почитател, ти си най-якия ютубър на света. Да изкараш 1 милион абоната и да знаеш, аз се абонирах за теб, но ми гадно, че не мога да ти гледам стримовете. Но няма нищо, стига ми само да ти гледам яките клипове. От Милен Митев, град Шумен. Следващото писмо е доста интересно, понеже отзад има адски много сърца и отпред също.
Той е оттами и нека сега го отворим. Съдържанието на този плик е: лов за теб, Shadow, продължавай все така, ти си много готин, дано стигнеш 1 милион съба. Почти сме 200 000 съба, това е нашето голямо семейство от малки Shadow-ли. Продължавай да снимаш, за да ни забавляваш, за да се забавляваш и ти. Печелиш много състезания и всичко друго. Много лов за теб, мен, посъпис, ти си най-добрия. Благодаря ви за страхотните писма. До тук обаче ще приключвам с това видео, понеже отворих доста артове, а остават още повече. Ще направя естествено част 2 и може би част 3, понеже ако правя видеята няколко часа, ще си изгуби интересът и така няма да може да видите абсолютно всички страхотни артове. Надявам се това видео да ви е харесало, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар с мнение за сегашните артове, освен това да се абонирате, ако сте нов в канала. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!